Вие двете, какви ги забърквате отново? Нищо не забъркваме, госпожо Азаде. Ние с Дилан. Искаше да ме види. Затова ме навести. И какво иска да види от теб? Защо не й каза, че пърхаш от щастие? Накара дявола да си хапе опашката. И сега злорадстваш, а? Госпожо Азаде, мерете си приказките. Не виждате ли, че наранявате Дилан? Защо се държите така? Ти... С какво право идваш в моя дом и ме съдиш за това, как говоря? С какво право? Коя си ти? Ако искаш момичето, това е друго. Вземи си го. Тя няма място тук. И Баран ще разбере.